беше имало тук? Това е... Не знам нищо, по принцип аз в понеделник почивам и с нощи съм била на работа. Толкова не мога да кажа. Казах 2 семейства отделя. Отколкото разбрах 2 семейства от майка. Още хора дали преди това не знам. Има ли хора от персонала тук? Не е имало, да, не е имало други хора, защото майката не е справила да свършат те били болни с майка ми. В принцип само аз и майка ми работим. Кой е управителя на такова? Той имаше ли някакви проблеми? Не знам нищо той да има. Аз не знам. Той нищо не мога да кажа. Не знам. Всичко изгоряло. Не знам нищо не мога да кажа. Какво се отопляваше такова? С камината и нямат шлангове. Яне! Заварихме цялата сграда да гори. В двата края, тук и в другия край, все още не беше окончателно тотално запалено, цялата сграда гореше. В този край успяхме да спасим едното от помещенията и това е обитаваната стая. 5 момчета, строителни работници вътре с багажа им. Те ли всъщност са усетили недознаването? Те са усетили и са подали сигнала на 160. Съмненията са ни, че някъде от как се пада тук в югозападната част от електрозахранването. Вероятно не е имало толкова да разберете след това при идването на ток към около 5 часа.
Предполагам, че около 5 часа е възникнало запалването и към 5:30 е подаден сигнал. 5:35 е подаден сигнал на 160. Тоест, Това е достатъчно време за свободно развитие този пожар. версията за умишлен пожар сега отпада. От двете страни казвате, че е горяло. Не, това в средата, но то като е подпалено в средата се разпространява в двете посоки. Имало ли други наематели в хотела? Нашите информации, че само 5 човека са вътре и 5 човека са в момента извън опасност, не са пострадали. Продължаваме да търсим. Значи тук сега има още една много сериозна работа, която трябва да се проведе, трябва да се разчисти и да се провери все пак всяко едно от изгорелите помещения да няма някого. Колко още може да Няма кажете, кой че да ни са каже всъщност дали информациите са били дадени. Няма кой, няма нито управител, никой няма, само ние сме. Колко още може да кажете, че са Някъде около 400-500 квадратни мисля, че